Когато държавата е слаба, когато институциите не си вършат работата, когато има много силни деструктивни сили, когато част от институциите са завладяни от организираната престъпност в голяма степен, когато някой печели 300 000 гласа на избори, като взима целият криминален контингент около себе си, които купуват гласове за него, като Пеевски, когато Борисов се снима, прегръща се по провинцията с тарторите на лихварите, на биячите местните, на тия, които държат хазарта, на хората, които държат дискотеките, клубовете за бокс. Така, тогава държавата се е сляла с организираната престъпност. Естествено, че Борисов и Пеевски стоят начало на това нещо. Естествено, че министъра на вътрешните работи е абсолютно комичен герой. Къдревата сю му казват. Нашия Краси Манов го каза така и от трибуната. Естествено, че на България трябва твърда ръка. Без мек авторитарен режим, двупартия, еднопартия, смяна на държавно управление, Велико народно събрание, 1000 арестувани, военно положение, ако трябва, специален режим в България трябва да има. Чето е цялата България е малка, тя е завладяна изцяло. София не е България. Провинцията, хората в голямата степен се борят за месец, ден за ден, седмица за седмица, да си изхранят семейство, деца, да ги подготвят за училище, пенсионерите едва му се оправят. Кое по-важно имаше днес, освен да разглеждаме предложението на президента? Че българското общество в голямата си степен не иска въвеждане на еврото. Защо си мислят политиците, че са по-умни, по-знаещи? Затова, уважаеми граждани, като дойде време да гласувате, те казват сега, че те са избрани да решават вместо вас. Аз казвам, че вие трябва да решавате такива въпроси, свързани с загуба на национален суверенитет. И това не е дали съм за или против евро. Това е правото на народа да решава. Нищо не се решава, господин Колев. Закона за хазарта го депозираме, не върви. Сега сме депозирали нов закон за изменение на закона за ЧСИ-тата. В срока на доброволно изпълнение длъжника да не дължи такса на ЧСИ-тата. Какви ли не закони по ЗЗД, наказателния кодекс криминализиране, приеха му го на разташки. В комисия правна мина на първо четене това, че определени действия, свързани с заплахи на колектори, на мутри, които събират вземания по насилствен начин, ще бъдат криминализирани. Дали ще стигне до второ четене, нямам представа. И кога? Този парламент не работи, защото мнозинството в него, плаващо, няма законопроекти. Те имат регулатори, те имат безмислени закони, странни, които депозират и се в момента какво правят? Харчат парите, които си разпределиха. Ние сме за провеждане на референдум по тази тема. Ние считаме, че еврото на този етап, с това правителство, при тези икономически показатели на държавата, свързани с инфлация, с дефицит, с заем 19 милиарда. Вчера емитираха 4 милиарда нов. Такъв. Не е сега момента за еврото. Ние обаче не желаем популистично президента зададе тона, Възраждане се в истерия, защото това е тяхна тема, която обаче те не могат да дигнат по начина, по който президентската институция, и започват истерии, спадат, неолибералите се побъркват от сутрин до вечер, президентът е предател, от другата страна, ние сме за лева, ние бяхме първите. Ние не претендираме за изключителност. Ние претендираме за това, че нашата позиция е била много твърда и последователна, че народът трябва да решава. Подкрепям протеста на българските граждани. Сигурно ще има представители на меч в петък, но не приемам, че Възраждане, че някой друг трябва да е организатор. Народът трябва да се организира. Граждански организации, будни хора, които да протестират не за друга, за това, че тях не ги интересува мнението на хората.